хора! Ако гледате това видео, значи, че славата от първия влог, който качих, ме опиянила до такава степен, че в момента снимам и втори. Взела съм си тайчето за подкрепа. Бърз апдейт. В момента часът е 12. Аз не съм запусвала, но за сметка на това свърших доста други полезни работи. Например, в 10 часа имах една среща с една дама във връзка с работа, за което мога да ви споделя в друго видео. Смятам, че може би било интересно да научите с какво се занимавам, каква работа си търся, какво съм работила преди. Така че това е идея за следващото видео, може би. Друг апдейт. Търсех си форма за кекс и влязох в китайския магазин, за да си купя. Само че вместо вместо форма за кекс си взех други работи. То не е в тази турба. Така, това, което си взех вместо форма за кекс, е шапка. Много сладка ми се стори. Викам, хайде, ще да не се взема. Играчка за Тайсън. Я да видим, какво има тук за тебе. Тайче, виж. Харесва ли ти? Това е за теб. След това си пробвах късмета да намеря форма за кекс от друго място и си намерих ето тази стъклена, която много ми харесва и смятам в момента да направя нещо с нея. Взех също така една Филаделфия, защото много ми се дояде. И ето тези шоколадови топченца за кексчето, което смятам да направя. Знаете ли, по принцип ще ми се да използвам това видео, за да ви поговоря малко повече за мен самата, да ви разкажа защо реших да започна да снимам видеа. Да ви дам просто малко контекст. Причината, поради която толкова години отлагам да направя каквото и да било, мисля, че е позната на много от вас и мисля, че много от вас се сблъскват със същия проблем. И то е пустия му срам и това какво ще кажат хората. Като аз напълно съзнавам, че какво ще кажат хората не е най-важното нещо на света и не би трябвало да бъде такъв фактор. Предполагам, че много други хора също ги спират точно това. В крайна сметка, дори никой да не намира съдържанието ми за интересно, би го правил, защото на мен лично ми е кеф, на мен лично ми доставя удоволствие да снимам, да обработвам, да качвам. Има някаква доза притеснение, естествено, защото отначало предполагам, че е нормално да ти бъде толкова странно да говориш пред камера. Но както казват всички, в началото винаги е трудно и после се свиква. Не знам това, което казвам, каква логика има и дали всъщност разбирате какво имам предвид, тъй като имам чувство, че когато си пусна камера, всичко от главата ми просто се изпарява и почвам да говоря някакви страшни глупости. Това, което толкова време ме е спирало е, че в крайна сметка моето ежедневие аз лично не го намирам за кой знае колко интересно, но пък това има някаква положителна страна, смятам, защото правенето на видеа, според мен малко или много, би ме стимулирало да мисля някакви интересни неща, които бих могла да правя в ежедневието си. Иначе относно тази рецепта, която правя в момента, всичко е на око. То реално тази рецепта няма какво да избъркаш. Не е някаква, ако знае каква голяма философия да се направи. Сложа още. Мисля да сложа едно бак пулверче, така да има. И разбира се, най-хубавата част. Кексчето ни вече е във фурната, втората пералня се върти и мисля, че е време да си направя нещо на хапване и ще използвам момента, докато си бъркам яйцата, да ви поговоря малко за себе си, да ви разкажа откъде съм, що съм и защо съм се пъркала на този свят. Така, най-кратката версия, която ще се опитам да ви дам, е следната. Завършила съм графичен дизайн в професионално училище, само че избрах да не продължа с това, като много рязко от изкуства преминах направо. Тази година ще се боря с държавни изпити, иначе семестриално съм приключила.
Докато следвах право, работех като маникюристка. Тоест доста дълги години аз имам опит в тази сфера. За кратко бях в авиацията. За това също мога много да поговоря, тъй като там се задържах доста малко. Затова, ако ви е интересно, мога да направя и друго видео да ви разкажа плюсовете и минусите от моята гледна точка за тази професия. Това, което искам да вметна за съдържанието, което ще качвам, е, че най-вероятно то няма да бъде толкова естетик, колкото сме свикнали да виждаме в социалните мрежи, защото просто живота не е чак толкова естетик. Целта ми ще бъде да ви показвам това, което наистина се случва в всичките му форми, дори и в не чак толкова красивите. В момента отива към 1 часа и честно казано аз съм доволна. Свърших доста неща за днес. 2 перални, 1 кексче. Говорих по работа. Сега остава само да поправя малко и да взема Тайсън и да изляза отново. Между другото, кексчето е точно такова, каквото си го представях. И да вкуси много добре. И е мекичко, и е сочничко, и доста добре. Поредна смяна на обстановката. Намирам се в кантората, в която се подвизавах цели 5 години от моето следване. Тук сме с моята адвокатка. Дойдох да я видя, дойдох да хапнем по една палачинка, тя да види Тайсън и аз да взема един учебник, който си бях оставила при нея и стоеше толкова много време, но сега ще ми трябва, защото съм се захванала да уча много сериозно за изпитите. Ето тук вече аз съм се отправила към един магазин за ланиста, където търсех да си взема едни неща за направата на едно клиентче, само че нямаше това, което ми трябваше и си тръгнах разочарована. Здрасти хора, включвам се малко по-късно. В момента часът е някъде към 5. Навън е страшен мрак. И най-вероятно и качеството на видеото няма да е много добро. Но въпреки това някакси не ми се щеше да оставям влога незавършен. И сега, когато съм седнала и мога да мисля без да правя нещо друго, мога да поговоря малко повече за себе си. Мисля, че последното, което ви казах е, че тази година ми предстоят държавни изпити. То всъщност трябваше миналата година да се яда на държавни, но ми остана един семестриален изпит, който не съм взела по граждански процес. Просто миналата година, точно по време на изпитите, аз преминавах през много кофти период. И така иначе ми беше много трудно да взема и другите изпити, но слава богу успях и ми остана само един, с който не успях да се преборя и ме скъсаха 2 пъти. Мога да направя друго видео, в което да говоря специално за правото, за кандидатстване, за изпити, за това дали очакванията от специалността ми се оправдаха, дали смятам да се развивам в тази сфера, какво досега съм преминавала като стажове, каква опитност съм натрупала и да ви дам някакво от моята гледна точка мнение за развитието на един студент по право. Така тази година трябва да се стегна, да взема семестриалния изпит и евентуално, ако мога да взема и държавните, но дори да не мога и трите да ги взема, аз съм доволна да взема един. Друго, което мога да ви кажа, като най-вероятно вече ви стана ясно, че на този етап нямам намерение да работя това нещо. Въпреки това не искам да го оставя така, защото 6 години е така да ида в реката. Някакси не върви. Тази тема мисля, че е по-добре да я оставя за следващото видео. Мога да ви разкажа сега за моите интереси. Аз винаги съм била по-креативна личност, още от детската градина. После ме привличаше да рисувам, да си философствам, да си гледам така с една лека ръка на живота, да не се задълбочавам прекалено в някакви много сложни материи. Винаги съм си била по изкуствата, по хуманитарните науки. В училище ми вървяха много повече, отколкото примерно математиката ми куцаше адски много. Когато бях на 16 нещо 17, записах един курс за маникюр. Именно с идеята, че когато аз една вметка, друга вметка да направя, че още от така сравнително малка си знаех
Знаех в каква гимназия искам да вляза. Тоест аз тогава не се борех за тези гимназии, в които влизаш с БАО. Аз се борех да вляза в художествена гимназия, в която се влиза с приемен изпит по рисуване. И аз си знаех, примерно още от 5-6 клас, аз си знаех, че това ще бъде. Приехаме в такава гимназия следователно, вече към 9-10 ми хрумна идеята за правото, съответно тогава беше право или нищо. Записах право, приехаме, то нямаше... Аз не допусках в съзнанието си друга възможност, не допусках да не ме приемат. Та приехаме, но така се стекоха нещата, че някакси креативната страна ме теглеше доста повече и сега съм на такъв етап, в който някакси нещата в главата не са ми чак толкова наредени, колкото бяха едно време, което може би е нормално от една страна. С течение на годините доста се отдръпнах от рисуването и то не по мое желание, просто в един момент, когато ежедневието те погълне, университет, работа, тъй като аз докато учих, докато ходех на лекции, аз работех, правех маникюри. Това продължаваше общо взето през цялото ми изследване и съответно аз време, в което да седна и да рисувам, почти нямах. Много трудно намирах. Много трудно намирам все още. Не си спомням кога е последния път, който съм рисувала. Наистина било е толкова отдавна. Аз много се надявам този канал да ме подтиква да правя нещата, които обичам и това да ми е един вид като стимул да си припомня всички от тези неща, които обичам да правя и да започна да ги правя отново. Смятам, че този канал ще бъде много полезен за мен от гледна точка на това, че някакси просто ще се завърна към себе си, защото съм планирала доста неща, които искам да направя и които искам да заснема и да ви покажа. Искам да правим заедно свещи, искам да готвим заедно, искам да тренираме заедно, защото фитнеса и тренировките са нещо, което аз много харесвам и много обичам. И то не защото в момента това е модерно и защото всеки втори ходи на фитнес в момента. Аз това го правя от години. Да, нямам това тяло, което така, винаги съм искала да имам, но въпреки това любовта към тренировките е на лице. Да посещаваме различни места заедно, искам да пътуваме заедно. Има страшно много готини евенти, които могат да се посещават, които са в арт насока и много искам да ходим на всички такива места заедно. Това е нещо, което някакси все съм отлагала да го правя, да ходя на такива места, така че ми се ще и не само ми се ще, аз ви обещавам, че това ще го направя и съответно ще ви вземам с мен всеки път, когато правя нещо такова. Затова много ще се радвам да бъдете с мен, да гледате видеята, да се абонирате за канала. Ще ми се да си направим едно много хубаво пространство тук. И да, хора, смятам тук да сложа край на видеото. Оставете ми в коментар какво искате да видите за напред. Чао от мен, защото дневната светлина вече съвсем намалява и просто, да, тук смятам да сложа точката. Чао!